така, и така, здравейте хора, това е втори епизод, аз съм Коко БГ Pro. И днеска играем в Craft SMP. Какво? Това как се превежда? Как се превежда? Окей, да... Филтър SMP. Филтър ли е? Да кажем, да филтър SMP. Това е втори епизод. Да, то минава едно цяло минута. Ау! Защо нямаш такова? Къде умря? Напиши баг. Сети ли са? Може да уби... Ау! Това е втори епизод. Да. От Филтър SMP. Каква база? Яла, имам, трябва да ми голяма помощ. Ще живеем. Да, може да убиеш, ако искаш. Ние я бояди сме. Ама нали ние ще живеем в една къща? Окей, аз ще спра клипа за малко и след малко ще продължа. И така, здравейте хора. Аз съм тук отново. Енхантнах си това. Diamond. Как кажете го? Diamond. Какво? Кажи на български. Лопатата, да. Мале, това гати. То нищо не се чупи. Просто. Така. Сега ние с аз по-скоро, защото той не е тук. Той е тук да е в разговор, да е, обаче вие сега не го чуете. Не е при мене, ела да лягаме. Прави си леглото. Аха, значи аз мисля, че ще спиш при нас за това, сега. Ай, вече да си тъпа се до мене. Окей, лягай. Яс, чакай. Яс. Да. Малко е гадо да махаш цяло планина и то сам. Що? Я ела да ми помогнеш тогава, става ли? Като станеш готов, ела да ми помогнеш. Аз ядох 3 вече. Не имахме 3, които аз вече киха. Ние се опитахме да направим нещо като сервера да пак преди това. И само помниш ли какви читове правихме? Свалихме плагин, когато читваш, когато се правиш на Game Mode тогава да не го изпишва в чата, да не разберат другите. С такива гати опнатите мечове, врадмин, нали? Нали, човек? Дето беше като да пакт. Сеш ли са? Ти май не беше там. Нещо деца карахме после с Сандо там. И може да си бил просто да ни помниш, защото аз не помня. Аз сигурно дори нямам карта памет в главата. Бъгнах се, ма бие! Фак. Нещо ма бие тука.
Знаеш кой ме бие? Знаеш ли, Андо, как си беше кръстил тогава едното знаме? Не, бати Исус. Така си го беше кръстил. Превием с скелет. Чу ли как си го кръстил? Бати името, нали? Да, багича! Багвама! Help me! Аз се тъпа до тебе. Не, аз се тъпа, защото ми бъгна. Ау! Колко ти е голям базата? За тази планина ли е къщата ми? Окей. Да, втория епизод го записвам буквално след първи. Това е втория епизод. Те са по 10 минутки. Защото не ми дава повече. Не ми дава по повече време да снимам клипове. Той при тебе ма е така. Да. И то с фрапс аз преди като снимах 10 минути най-много. Как го правиш? Е така, цъкам си произволно, така ли? Дълта почти е готов. Не, почти. Още буквално мъничко остава. Нещо? Така ли е? Какво е нещо? Добре. А колко дълъг имам да си слагам? И тъй ще слагам. Мали, мен цели ми инвентар е пълен с дърт. Искаш ли дърт? Окей, ела при мен. Колко стака искаш? Окей. Един стак за 1 милион диамант. Шегувам се, бе. Ела тук ще дам. Някаква храна имаш ли? А това аз не бе. Това не ми знам. Да! Не, тук е овци, ще ги цепна. Така. Замакна. Ау. Брада на скина ти. Добре, браво. Ако искаш от моите скинове, аз имам много, буквално много скинове. Защото аз имам над 10 скинова сигурно. Това да сними втори епизод. Окей. Защо лето? Поне ела да ти дам дърт. Окей, оставям го в честа с вълна. Да, ние сега ще правим най-гадната работа. Аз сигурно ще скипна докато таковам това. И така че, чао, след малко се видим. Така, върнахме се след кратката пауза и изчистихме цялата планина. Да, кажи аз кой съм, бе? В това клип. Този. Да, точно този. Да, днес ги дам в Craft SMP, да. Да, да Fusion SMP. Паднаха отгоре и почти нищо не ми стана. Аз ви казвам чао от мен и затова бай, хора. Довиждане.